Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с училищна телевизия Гласът на училището. Честит празник на Всеигнажден! И ние не случайно избрахме този ден, за да поканим нашите бъдещи първокласници в нашата коледна работилничка. Пожелаваме си те да бъдат умни, добри, талантливи и възпитани деца, за да благословят училището им с тези качества. Пред нас е госпожа Фина Тотева, която ще поеме бъдещите първокласници от до година. Искам да я попитам, смята ли, че нашето училище има предимство пред останалите? Категорично смятам, защото в нашето училище работят много добри професионалисти. Хора, които са отдадени на професията с сърце и с душа и са започнали да работят тази работа не просто защото нещо трябва да се работи, а защото обичат децата, а това на професията на учителя е на първо място. Мисля, че за всяко училище това е най-големият ресурс – обичата към децата. Ако я има, всичко се чува. Чудесен отговор. Благодаря на госпожа Тотева. Пред нас е госпожа Неда Джананян, учител на бъдещите първокласници, и въпросът ми към нея е: какви са нейните очаквания от тях? Моите очаквания? Да. Към учениците? Точно. Бъдеще? Точно. Нямам. Все пак. Не, всъщност имам очаквания, но към себе си. На бъдещите първокласници, на техните родители имам само пожелания. Чудесно, може да ги чуем. Да имат една спокойна, успешна, първокласна, да имат удовлетвореност, спокойствие. И това е всичко. Много благодаря за този отговор. Заповядай пак. Ще задам същият въпрос на госпожа Мариана Нончева, която също ще поеме бъдещи първокласници. Госпожо Нончева, какви са очакванията ви от тях? За мен всички деца са еднакви. Очаквам да бъдат послушни, да бъдат отговорни, като вече пораснали деца, и да имат добра комуникация с всички останали в класа, заедно с мен. Дано е така, благодаря за това. Това е госпожа Надя Кючукова, която ще ви обясни малко по-подробно какви иновации ни очакват през следващата учебна година. През следващата учебна година очакваме нашето училище да кандидатства в национална програма Иновация в действие с 4 паралелки. В две от тях ще се изучава хореография и изобразително изкуство, а в други две ще се изучава роботика, музикално, сценично и актьорско изкуство и изобразително изкуство. Вярваме, че изкуствата и технологиите вървят ръка за ръка и ще бъдат интересна част от ученическия живот на учениците и ще ги направят уверени, добри и мислещи млади хора. Много благодаря за отговора ви. А сега заставам пред госпожа Боряна Райкова, която също ще поеме бъдещи първокласници следващата учебна година. Госпожо Райкова, какво ще им пожелаете? Първо, честит празник, защото днес е Игнажден. Пожелавам на всички да има мир, щастие и любов в семействата. На бъдещите първокласници пожелавам да бъдат здрави, да мечтаят и да не спират да мечтаят, да бъдат по-смели, да бъдат добри. Дай Боже!